Отляво на кучето си. Отляво на кучето. Ти отляво на кучето. Команда място. Трябва да го държа. През душача вече. Върни си душача. Нагласи си го. По-хубаво го нагласи. Не. Лявата ръка не дейпаха и там. Лявата ръка се махни повода. Така. Няма го правиш така. Така, махни го, така. С лявата си хвани. Пусни лявата ръка, пусни лявата. Лявата ще трябва за... Дясната ще трябва за жеста. С лявата държиш, с дясната покажи жеста команда място. Място руки. Така, добре, това е добре, не. Който наблюдава кучето в момента няма нужда даже да му крещиш толкова много, защото той е изморен, аз го виждам. Той е изплезил езика и е изморен. Когато наблюдаваш кучето какво иска, защото в случая кучето стои спокойно. Ти с лявата през душата го респектираш, с дясната жеста. Разбрах, това е логиката, нали? Да. Не както беше направо, той ще такова, ще се бори, те беше, няма да си измъкнеш ръката. Както беше направил. Така. Отваря ножа. Искам да помня. Кажи му охранявай. Охранявай. Така, това трепане ми хареса. Още един път. Охранявай. Супер, махни ръката вече. Когато видиш моите атаки, допускаш енергично с команда байк. Като тръгнеш към мен. Да, разбира се. Байк! Браво! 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 Команда пусни утрешняне. Пусти! Пусти! Команда място. Място! По-силно място. Команда охранявай. Охранявай! Жеста. Охранявай! Супер. Браво, момче! Браво! Браво, Команда пусни момче! утрешняне. Пусти! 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 Команда място. Място! Команда охранявай. Охранявай! Още един Охранявай! път. Още един път. Охранявай! Супер. Бай! Браво, момче! Браво! Браво, момче! Браво, момче! Браво! Браво, момче! Команда пусни. Пусти! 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 Команда място. Място! Команда охранявай. Охранявай! Жеста. Охранявай руки! Стой така. Стой. Стой ти неподвижно. Стой. Да чува пак. Охранявай! Да чува. Охранявай! Да чува. Охранявай! Бързо отиди при кучето си. Бързо. Бавно реагираш. Не си да се спани. Така. Спокойно. Да чуй място. Място! Място! Така. Радвам се. Браво, момче! Радвам се. Браво! Браво!